Над 10 000 домакинства в област Монтана разчитат на държавата, за да топлят жилищата си през зимата. Промененият праг за бедност дава възможност повече хора да получат енергийна помощ. Най-често от това са самотни възрастни хора, социално слаби или хора с увреждания. Отоплението ще го дадем в село, защото там няма смисъл. Това ти е за отоплението, искаш ли ти ги изгънем и да ги сложим в един смисъл? Служи ги в едно джобче, аз ще ги прибера вкъщи, ще ги попълни, ще ги дам на селото да ги предаде. Да, в момента сега такъв е периода, че се подават молби за енергийно подпомагане на граждани. Прави впечатление, че много повече хора кандидатстват и се струпват пред дирекциите за подаване на такъв тип помощ, като причината е, разбира се, новия критерий, като обявената вече линия за бедност, която е 520 лева. Така че повече хора могат да имат достъп до такъв тип подпомагане. За областта, може би, рекордьор към момента е дирекцията в Лом с близо около 2000 отпуснати молби за отопление. Повечето от тези, които имат право на пари за отопление, не чакат последния момент, а подават документите си на време. Сама съм. Миналата година съм получавала. А доволна? Доволна. Плащане на енергийни. За ток. Справяме се. С два крака, с патеричка, годините си казват своето. Доволни, доволни от живота. Да, приеха и най-културно, най-учтиво правиха документите и си отиваме. Най-често с отпуснатата сума хората си купуват дърва, за някои обаче спънките не са малко. С дърва. На село е така. Все още не съм ги поръчала. Все още не съм ги поръчала, защото обжалвах решението на ТЕЛК в НЕЛК още февруари месец и чак вчера дойде решението и даже за тия 6 месеца си губя и социалната интеграция. Когато има обжалване на ТЕЛК, аз нямам никакви права, дори на доктор през това време не мога да отида. 546 лева енергийната помощ за предстоящия отоплителен сезон отпуска се от следващия месец след подаването на молбата. Ако молбата е подадена през месец юли, то през август ще получим помощта. Срокът за подаване на молби е до края на месец октомври.